И какво са, хора, добре дошли в днешното видео. Първо искам да ви пожелая честита нова година, тъй като това ми е първото видео за годината. Днес ще говорим за 40 тайни за Fortnite, които най-вероятно не знаете. Като например, ето така е трябвало да изглежда оригинално скина на Travis Scott в Chapter 4 Whiplash. Колите бяха изцяло премахнати от играта, обаче има начин, по който може да се здобиете с тях. Има един специален Rift Encounter, който всъщност спаунва Whiplash колата, което означава, че това е единственият начин, по който може да намериш тая кола в момента в играта. Само веднъж в историята на Fortnite се продавал сив козметичен айтъм в айтъм шопа. Това е бил ето тоя раб и е струвал 300 V-бъкс. Оригиналното име на Chuck Jugga е било Essential Oils. Единственият друг скин, който му е използвал чука на Тор, е Капитан Америка, което е тотален референс към Avengers Endgame. Часовника на ето тоя Backblink показва истинското време в реалния живот в играта. Но при да продължим, хора, искам да благодаря на Opera GX, че спонсираха още едно видео. Opera GX е първият в света браузър, направен за геймъри като мен и вас. Нещо, което харесвам супер много на Opera GX е това, че можеш да си кастомайзнеш браузъра точно както искаш. И едно от най-добрите неща за тая цел са GX профилите, които можеш да имаш в браузъра. За да създадете нов профил, трябва да идете на настройките си, които се намират най-отдолу на тулбара. Натискайте на Manage GX Profiles и ето тук можеш да създадете нов профил. Има някои различни конфигурации, които може да използвате, които вече са направени, или вие можете да създадете ваша къстъм конфигурация. Примерно имам и стриминг профила, който е направен специално за хора, които стримват. Като цял този профил скрива всичката ви лична информация, докато стримвате, за да ни покажете без да искате на хората, които гледат, което е много хубаво. И също така имате къстъм профила, който може да си го направите както вие си решите. Та, примерно, искам да създам стриминг профила. Избирам стриминг, тук си избирам цвят, че каем оранжево и просто го наименувам. И след това натискам Add New Profile. И ето тук отдолу на таскбара на компютъра ми ще се покаже новия профил, после като го отворим. Ето готово. Вече новия ви профил е готов. Opera GX ви позволява да държите на едно място всичките си музикални платформи. В сайдбара на браузъра може директно да се логните в Apple Music, Spotify и YouTube Music и да прескачате през различните приложения само с няколко кликвания. Друго яко нещо на Opera GX е, че напълно може си кастомайзните как ви изглежда браузъра, а не само как функционира. Като отидете е тук на трите чертишки, може да видите всички различни тематики, които може да се сложите на браузъра и естествено може да слагате ваши wallpaper-и. И още по-якото нещо е, че може да слагате анимирани wallpaper-и, които супер малко ви натоварят компютъра. И за да ги намерите, трябва да отидете на Get More Wallpapers и от тук може да видите всички анимирани wallpaper-и. За да адните някоя, просто натискате на нея, тъкате на Add to Opera, то се изтегля и ето wallpaper-а ви е сложен. Също в Opera GX може да адвате Chrome extension-ите, които сте ползвали, ако сте използвали Google Chrome. Примерно аз искам да адна Return YouTube Dislike extension. Просто натискате Add to Chrome, в случая ще е Add to Opera, после Add Extension и готово. Екстеншена ви работи вече, така че примерно ако отидете на някое мое видео, може да видите колко дислайка има или на което да е друго видео в YouTube. Също така, хора, Opera GX е наличен и на мобилни устройства, така че може да си го изтеглите на телефона, ако искате също. Кажа, хора, аз наистина мисля, че Opera GX е един страхотен продукт и им благодаря супер много, че спонсираха това видео. Walker пресетовете и Emote колелото са били идеи на фенове, а не на Epic. Battle Breakers, една от другите игри на Epic, я официално шатдаунаха в края на декември месец 2022. И за хората от вас, които не знаят, в Fortnite всъщност имам и няколко Battle Breakers скина. И тъй като вече играта не може се играе, не се знае дали тия скинове някога ще се върнат отново в Item Shop-а или ще останат изцяло ексклюзивни. Реално само време ще покажа. В новия трейлер за новия Spider-Verse филм видяхме Spider-Man Zero скина, който е от Fortnite. В един от лодин скриновете в Battle Pass може да видим как оригинално е трябвало да изглежда стаделата и както може да видим, естествено това ни прилича на локацията, която имаме в момента в играта. Преди във Fortnite, ако построиш тухлена стена, имаш шанс гном да бъде стъкнат в самата стена, което е много интересно. Не съм сигурен дали това се още е в играта, но преди това беше един доста рядък и интересен истерек. Оригиналната идея за Haunted Hills локацията е била на фен, който е публикувал цял скетч на локацията в Reddit и оттам Epic са взели инспирейшена. Оригинално V-бъксовете са казвали Battle Bucks. За да имаш всеки един козметичен айтъм във Fortnite, трябва да изхарчиш между 14 и 15 хиляди долара. По време на Black Hole можеш да се направи една специална комбинация от копчета, която се нарича The Konami Code, и специален мини-гейм щеше да се появи, ако направите правилно комбинацията, което е доста яки истерек. В интерфейс кабината, която получихме, може да се види всъщност снимка на нов скин на гъв, който е като коледно дърво. Този скин всъщност все още не е в играта, така че буквално просто го тизнаха и не го добавиха. Така че този скин може би ще го видим в другия интерфейс. По време на Fracture Event може да се видят два скина, които бяха
бягат отгоре на главата на Cult Team лидера от Rave Cave-а. Това всъщност е тотален референс към най-първото лого на Fortnite. Ако някой те хитни с Excalibur Rifle-а и ако пуснеш мод в перфектния момент, може всъщност меча да падне и ти да го доджниш, което всъщност е доста интересно. При много време в Chapter 1 имаше ето този лигнат айтъм, който ви позволяваше да дъбъл джъмпвате. Естествено, айтъма никога не излезе, но в Chapter 4 получихме ликове, че може да получим Reality Augment, който ни позволява да дъбъл джъмпваме, което би било много яко. По време на първия лайф евент можеш да поемеш демидж и тогава в една от игрите един човек беше чупил платформата, от която хората гледаха евента и в този момент беше направил 48 кила, което щупи кил рекорда. Оригиналното име на Foundation е било The Chosen. Оригиналният скин на Black Widow беше първият Marvel скин, който получихме и от тогава нито веднъж не се е връщал в играта. Когато Fortnite излезе за пръв път, ето така изглеждаха гранатите в инвентара ви. Когато Deadpool скиновете дойдоха в Item Shop-а, а всъщност ето тази анимация се пускаше, което е много яко. Трябва Fortnite да правят повече такива неща, честно казано. Естествено, хора, ако видеото сега ви харесва, може да дадете по-ново лайкче и също така може да се абонирате за канала, тъй като 54% от хората, които гледат видео, не са абонирани, и също така може да използвате код Kokimon, ако искате да ме съпортите в Item Shop-а. Сега нека продължаваме. Кломбо всъщност не е официалното име на динозавъра. Кломбо е просто име, което ние комьюнитито, нали, играчите му дадохме. И то като цяло стана официално. Някои от зиплайновете всъщност могат да бъдат унищожени. Анимацията, която получихме за Winterfest-а през 2022 е тотален референс към анимацията, която получихме за сезон 7 на Chapter 1 през 2018. Оригинално Rocket Ride-ването е било всъщност глич, но като Epic са видели, че на хората им харесва, са го оставили в играта. А в края на Chapter 3 видяхме как The Herald като цяло умря и в момента в Chapter 4 имаме част от Реалите дървото и Хералда след си заедно. Обаче има вероятност Хералда да не е умряла. Ако се доближи до дървото, всъщност може да чуете някакви звуци, които идват от него. И някои хора спекулират, че това всъщност е някакво дишане. И също така има на гърба на дървото една дупка, заради която отново се спекулира, че някакси The Herald е оживяла, което е много интересно. Според мен тя умря, но са интересни спекулации. Новите рицари, които получихме в Chapter 4, всъщност са инспирирани от Infinity Blade играта, която също е на Epic. За жалост обаче тези игри вече не мои се играят, но аз лично тези игри много ги харесвах, когато бях малък, ги играх постоянно. В китайската версия на Fortnite имаше ексклузивни козметични айтеми, които бяха само за тая версия на играта. И тъй като вече тая версия на играта не съществува, тия скинове никога вече няма да се вземат, освен ако Epic не реша да ги пуснат за останалата част от света. Тематиката на сезон 2 на Chapter 3 беше войната между IOTO и The Seven, което беше много кофти тайминг, тъй като точно когато излезе сезона, започна войната в реалния живот между Русия и Украина. И поради този факт Epic решиха да донейтнат 144 милиона долара за да помогнат на Украина. През 2019 Epic са предложили на Sony да направят анимиран Fortnite филм, но Sony са им отказали. През 2018 Epic бях казали, че не искат да добавят превозни средства в играта. Очевидно доста бързо си променили решението. Tomato Head скина е оригинално бил концепт от фен на играта. Scorch и Plague скиновете не са връщали от 1080 дни в Item Shop-а заради всичките пандемии, които имахме. И като цяло хората си мислиха, че тези скинове са баннати и никога няма да се върнат. Но всъщност на 11 януари тези скинове най-накрая се завърнаха за пръв път от 1080 дни. Естествено в Chapter 4 получихме новите невероятни графики с новия Unreal Engine, обаче ако сте на Performance мод и отидете до дървото на The Herald, може видите колко всъщност са трагични графиките, специфично на дървото, което е много интересно. Имаше един много интересен easter egg под шапката на Индиана Джонс, на който получихме в сезон 3 на Chapter 3. Това съобщение всъщност беше сложно там от някой от девелоперите, но всъщност беше примахнато, което е леко тъжно. Пили е умрял 9 пъти в историята на Fortnite. От Marvel Zero War комиксите знаем, че Agent Jones е безсмъртен, поне докато е на острова. Ако излезе от самия луп, вероятно може да умре, но докато е на острова, Jones е безсмъртен. И да, хора, като цяло това е за видеото, това бяха 4 тайни за Fortnite, които може би не знаете. Надявам се да ви е било интересно видеото, което така естествено може да се спомена лайк, че да се абонирате, да коментирате. Може да цеглите Opera JX от първия линк долу в писанието. И да, хора, аз бях Кокимон и се видим следващия път. Тъй, че до тогава.